хора, аз съм Борислав и съм български колекционер на прахи, може би единствения в България, който се занимава с това. В това видео съм решил да ви покажа всички спортни бутилки, направим на различни отбори, футболни отбори, баскетболни отбори и така нататък. Ще ви дам малко информация къде се предлага, какъв е вкуса и дали са налични в България. И да започваме. Така, първата бутилка, която искам да покажа е тази. Това е Dodgers версия първа. Тя е налична само в Америка, вкуса и е Ice Pop. В България лично не съм виждал да се предлага абсолютно никъде, но това е една от най-любимите ми бутилки. Следващата бутилка е Dodgers версия втора. Вкуса и също е Ice Pop. Тя е налична също само в Америка, но съм я виждал и в български магазини. Виждал съм и в български магазини на доста височка цена. Така че следващата бутилка, която искам да покажа е тази. Това е Арсенал версия първа. Даже съм я изпил, но трябва да имам някъде и пълна бутилка. Причината да съм изпил тази бутилка е, тъй като тя се намира навсякъде в България на доста ниска цена, даже по 4 лева съм я виждал, така че тази бутилка е доста често срещана. Тя се предлага в Германия, в Грузия и в Обединени арабски емирства и естествено в Великобритания, откъдето тръгва самата бутилка. Вкусът е глобери, бутилката е доста честичка, така че, но това е версия първа на бутилката, това е версия втора обаче. Не съм я пил. Тази бутилка е доста трудна за намиране, тя е налична само в Великобритания. В България и няма все още, поне аз не съм я намирал, но щом аз не съм я намирал, значи я няма. Вкусът е стrawberry банана, което е банан ягода. Лично бутилката много ме кефи мене, доста е красива. И рядка си. Продължаваме с бутилката на Барселона. Тази бутилка я има на доста места, има я в Испания, откъдето тръгва, има я в Германия, има я в Обединени арабски емирства и в Грузия. Но само испанската бутилка има ето този стикер тук. Това е версия втора на бутилка Барселона. Версия първа изглежда ето така, тук ще я сложа. Да продължаваме с следващата бутилка. В България не съм я виждал. И вкуса е глубери, забравих да кажа. Се забравям за този вкус. Следващата бутилка е MMA. Тя също е налична само в Америка. Това е една от най-красивите дизайни. Вкуса е метанум. В България съм я виждал да се предлага в някои магазини. Даже в Рингмола има, но не е толкова висока цена. Струва се, не знам още дали се предлага, но бутилката е много красива. Преминаваме към следващата бутилка. Това е La Velada. Бутилката е налична само в Испания. Вкуса и е черри фри, с черешово замръзване. В България също не съм я виждал, но бутилката е доста рядка и съответно на доста висока цена. Така че, бутилката не е ефтина изобщо. Следващата бутилка е Lakers. Тя също е налична само в Америка. Вкусът е Lemonade. В България не се предлага никъде. Освен в някои български сайтове, но е рядко да се намери бутилката, но не се предлага бутилката по български магазини. Следващата бутилка е UFC 300. Тази бутилка има цели 4 разновидности, плюс тази. Вкусът е Lemonade на тази. В България се среща доста често. Това не е рядка бутилка изобщо. Но това е версия първа. Версия втора изглежда така. И има и персонализирани бутилки, които изглеждат по този начин. Персонализирана бутилка означава, която не се предлага по пазара. Бутилката, която не е пускана официално за продажба и е налична само примерно за Логан Пол и за някои определени хора, избрани от тях. Но има примерно 10-20 бутилки в света, така че тези бутилки ги няма на пазара и вкусът е неопределен, така че не знам какъв е вкуса.
А, Това бяха всички бутилки, които аз имам. Момент. Това е King League. King League. Крале Лига. Тя е налична само в Испания. Вкусът е Blueberry. В България не се предлага и също бутилката е доста скъпа, защото е доста рядка и е на доста висока цена. Но да, бутилката е налична само единствено в Испания, никъде другаде. Така че не може да се намери в България, дори в български сайтове няма. Но да, сега продължаваме с бутилките, които ги нямам. Първата бутилка, която искам да покажа е ето тази. Това е Торонто Raptors. Тя е налична само в Канада. Това тук е втората версия. Тя също е налична само в Канада. Това е третата версия на бутилката. Тя също е налична само в Канада. Има и четвърта версия, която е персонализирана. Изглежда ето по този начин. Тя също е само за избрани хора от Logan Paul и KSI, които са избрали да дадат тази бутилка, така че тази бутилка не е пускана по магазините и не е пускана за обществото. Това са бутилките от Канада. Има 4 вида Toronto Raptors, което е за мен удивително. Това е доста рядкост и то цели 3 са за обществото, но да продължаваме напред. Следващата бутилка е Juventus. Тя е налична само единствено в Италия. Вкусът също е Blueberry, така че вкусът не е нов, но бутилката е доста рядка и е на висока цена. Все още нямам тази бутилка, но в най-скоро време най-вероятно ще си я поръчам и ще я имам в моята колекция. Така че да, следващата бутилка е тази. Това е Dortmund, не знам дали го произнасям правилно. Вкусът е Blueberry, тя също... Не знам дали вкусът е Blueberry всъщност, май ще ви излъжа, но май е Blueberry. Тя е налична само единствено в Германия. За сега няма информация дали ще бъде пусната някъде другаде, така че... Да, това е Германия. Малко прекъсване. Следващата бутилка е ето тази. Тя се казва Бенфика. Налична е само единствено в Португалия. Бутилката също е доста рядка и е на доста висока цена, особено пък за американците, понеже е доста трудна за намиране и то само за избрани магазини в Португалия, така че аз също все още я нямам, но планирам в скоро време да си я поръчам, така че аз чакам около 11 или 12 бутилки да ми се доставят. Някои са, повечето са от различни сайтове, даже има една, която ще дойде скоро и е на митницата, така че няма да издавам каква е, но е доста рядка и я чакам с нетърпение. И това ще бъде най-скъпата ми бутилка до сега, така че ще направя видео по въпроса. Може да е просто шорт, но ще има видео. И да, това е Бенфика, вода вкуса е Blueberry, не знам дали казах. И да, хора, това са всички спортни отбори, с които имат партньорство. Щеше да направят партньорство и с Манчестър Юнайтед, но така и не се случи, затова няма такава бутилка. И да, това е видеото. Надявам се да ви е харесало. И знам, че много от вас ще кажат кой го интересува за Prime. Това му мина модата много отдавна, затова ще кажа който не го интересува, просто да не гледа видеото. Това е направено за други, които искат да се занимават с колекционерство на Prime, с които са колекционери на Prime и просто искам да споделя моето хоби в интернет, защото съм забелязал, че няма други българи, които да споделят моето хоби, поне не съм намирал. Даже направих група във Facebook за колекционери на Prime в България, нямаше никого. Потърсил съм в интернет доста пъти Prime Drinking България, няма. Така че затова правя това видео и мисля да правя и още видеа по темата, независимо дали се гледат или не, тъй като искам да споделям моето хоби с други хора, а то е колекционерството. Освен Prime, аз колекционирам и други неща, други кенчета, други бутилки, но с Prime съм се взел най-сериозно, тъй като това ми е... Просто винаги съм искал да ги имам всички бутилки и даже когато дойде първия внос в България на Prime,
Аз си купих първата бутилка, тя беше доста скъпа. Аз си взех първата бутилка, тя беше 50 лева. Внос от Америка. Но вече бутилките спаднаха цените и са доста по-евтини от това. Но тези, които са по-специални, като тези, които ви показах, са доста трудни и редки за откриване, затова струват толкова пари. И това беше от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете едно палче в подкрепа, за да ме подкрепите, ако ви харесва това, което правя, и да продължавам с повече видеа по темата на Prime. И ако искате някакви други теми, някакви въпроси за Prime, на които да отговарям, може да пишете в коментарите. И до следващото видео и довиждане. И здравейте, аз съм Борислав от бъдещето и се включвам, за да покажа и тази бутилка, която пропуснах да я покажа в клипчето. Това е Prime Берен Мюнхен. Вкусът е глубери, Prime е наличен както в Германия, откъдето тръгва, така и в Гърция, Грузия, Армения и Обединени арабски емирства. Това е втората версия на Prime. Първата версия изглежда по този начин и е доста рядка като Prime Барселона. Тази бутилка не съм е срещал никъде в България, освен в български сайтове като iSnacks, и той е в единствения сайт, в който съм е срещал. Но да, затова се появих, така че да, извинете, ще гледам повече не се случва така, но да, довиждане.